Намираме се в един много интересен момент от годината, само на някъде около 2 месеца от едно меме, което ще налази социалните мрежи. Край на плана отслабвам за морето, старт на плана отслабвам за нова година. Какво да правя? Ниско въглехидратно, кето, веган, вегетарианско. Кой от нас тук в студиото в момента е някакъв хранителен режим? Тя не е. Нека да изземем автограф след това. Аз съм поканил две дами, които смятам, че са така доста компетентни по темата за храненето, диетите. Доста диети съм опитала и това ми е хоби. Дет се вика, ако нямат всички отговори, поне имат всички въпроси. Може ли условно да кръстиме днешния ни разговор? Диетите не работят. Съгласна съм. Физически, когато съм била най-слаба и най-привлекателна за хората съм била най-зле. Да. Режими от сорта на 1400 калории на ден. За 1400 калории на ден за един активен човек. Това е нищо, това е просто да седа аз цял ден на този стол и да дишам. Да. Как да кажа, грешното хранене заразно ли е? И в България има на пиедестала това, жената е слаба. Какви са ви guilty pleasure-ите? Много ще ви стане смешно. Аз много обичам тахани. Може с неме на храни само над 1500 калории. Аз направих торта гараж без да съм опитвала торта гараж. Твоята представа за торта гараж? Моята представа за торта гараж. Все пак това са били 12 активни години на диети. Торта, къде е торта? Трите най-големи глупости, които мога да направи човек, когато някой му каже: абе, вземи ми отслабни. Здрасти, това е подкастът Дай нещо ново, аз съм Теню и съм тук да ви анонсирам съдържанието на този епизод. Намираме се в един много интересен момент от годината, само на някъде около 2 месеца от едно меме, което ще налази социалните мрежи. То винаги гласи следното: край на плана отслабвам за морето, старт на плана отслабвам за нова година. Нали, виждали сте го това меме, ние сме експерти в тия неща, с отслабвам за следващия път, нали. Всеки от нас знае някъде около 20 начина да си прикрие паласките, корема, да си направи селфи да изглежда по-слаб или по-слаба, нали, знаем ги тия неща, това са човешки работи. И за да не се налага, нали, да изпадаме в крайностите на това меме и да отслабваме се за някой друг път напред, аз съм поканил две дами, които смятам, че са така доста компетентни по темата за храненето, диетите. Дет се вика, ако нямат всички отговори, поне имат всички въпроси, които могат да ви зададат на вас, на мене и въобще да стане професионално. Така че ще ви кажа малко за тях. Едната има толкова голям опит с спазването на режими и на диети, че разви собствена марка за хелти сладкиши. За мен това са най-добрите сладкиши, които аз съм ял, здравословни. Нали? Но тя ги разви, тръгвайки оттам. Другата дама, се запознах с нея буквално преди малко. Много е готина, много е чаровна. Тя пък е, чакай сега как беше на български, хранителен треньор, защото на английски е друго. Там е health coach или там food coach, но на български е хранителен треньор. Запомнете ви тия неща. Казвам здрасти на тия прекрасни усмихнати момичета. Веси Николова ли си сега? Николова съм. И Луиза Кънева. Да оцелих имената, всичко е точно. Значи как сте, какво правите? Гладни ли сте? Аз съм ял нищо днеска по повод на разговор. Ама виж колко добре ни презентира. Значи личи кой готви и кой тренира как да се храни, нали така? Всички много благодарим. Виж какъв въпрос имам сега. Дай, ще се задигане на ръка. Кой от нас тук в студиото в момента е някакъв хранителен режим? Тя не е. Нека да изземем автограф след това. Да. Защото явно ние не знаем как добре да го правим. Добре. А пък тя ще ни научи. Ето виж какво нещо са. Нали, сигурно ако тук имаше повече хора, ще има гора от ръце. Всеки нещо не яде. Ти защо не дигна? Ами защото не е до това какво не ядеш, ами просто сега се опитвам последните месеци и години да е много по-интуитивно хранене, един по-интуитивен избор на това какво да ям, без да се ограничавам в изборите си. Това значи ли, че имал момент, когато не е било така? Имаше много дълъг момент на едно лутане. Какво да правя? Ниско въглехидратно, кето, веган, вегетарианско, броене на калории, какво ли не. И това доведе до тотална загуба на връзката с мен самата, да си усещам чувство за глад. Сега гладна ли съм наистина, яде ли ми се, какво е това, което чувствам, какво ми се яде, защо това ми се яде.
И да, до едно много лошо състояние, включително и здравословно. И оттам си казах, не, това не може повече така да продължава. Може ли условно да кръстиме днешния ни разговор? Нали, извинявай, нали, Да. че все пак това е в твоя професионален терен, но моля да го кръстиме диетите не работят. Моля ли да го Може. кръстиме така? Съгласна Нали, съм. диетите не работят. Значи една лоша новина за вас. Всички дет сме на режим, диетите не работят, прецакали сме се. Но, нали, надяваме се в края на този разговор поне да насипаме толкова много въпроси, които ще ви доведат до някакви размисли, че да стигнете до идеята какво работи, нали? Защото сигурно има някакъв изход, нали? Има, разбира се. Освен, нали, какво беше там, да си вземе по една възглавничка и да, Да, една възглавничка, и да изглеждаме слим. Нали, това винаги е вариант. Или да снимаме от Или да се снимаме много високо, да изглеждаме много спред. Да. Ами, аз мога да се включа в разговора. Доста диети съм опитала и това ми е хоби. Вече хората събират марки. Така, такова, да, моите хоби диет. са диетите. Да. От колко годишна събирате марки и диети? От 20 години практикувам своето хоби. Нали, това е един такъв шеговита нотка на това нещо, което върша със себе си, но наистина пробвала съм всевъзможни неща. В младостта си доста неразумна бях в това нещо. Минавала съм през такива крайности, да кажем, цяла... Чакай, ще те спра, защото ти имаш уникална история, която искам да ми я разкажеш и да я разкажеш. Да. Защото хората, КПД-то на възприемане на информация казва, че много се увеличава от сторителинга. Тоест, като разкажеш едно нещо като фактология просто, так, чертички, КПД-то не е много високо. Но ако стане лично, ако стане човешката история, видиш, КПД-то на възприемане на аудиторията скача главоломно. Така че аз знам това е твоята история. Тя е наистина уникална история. Тя е за силата на човешката дума, нали? Защото знам, че при тебе почва от една дума. Някой ти казва нещо по пътя и ти, понеже аз те знам, че ти си машина някаква, казва ти нещо и тя почва, врачи. И така си почнала, толкова си отлетяла в това нещо, че сега колекционираш диети, нали? Доколкото вече уточнихме. Така. Предполагам, че и ти имаш твоята история, нали? За да станеш хранителен треньор, трябва нещо много мощно да се е случвало. Абсолютно, да. Само те поправя, той е health coach, е здравен коуч. Здравен треньор. Защото не е само хранене. Това е един по-така холистичен подход, където се занимаваме и с хранене, и с физическа активност, и с контрол на стреса, организация на ежедневието. Ти си намерила, аз съм по холистичните неща. Дай ми на мене холистично да говоря. Много обичам холистично. Защото не е само хранене. Само простаците говорят не холистично, да ти кажа. Особено пак за храна. Така че от тук почваме холистично. Аз със сигурност мога да кажа, че не е само храна. Отлича добре. Чакай сега, не ми прескачи, аз имам някакъв ред, в който си се движа. Добре. Между другото, преди да дойда, викам, чай, малко да видя някакво интересно инфо. В момента, някаква статистика намерих, всяка седмица има 46 000 срещи по света на нещо като анонимните алкохолици, ама за храна. Хора, които се събират и да си говорят тук къде си стигнал, как успяваш ли, какво си, нали, тоест този разговор много мощно върви. Нали, хора, които си споделят какво правят с това нещо. Така че в известен смисъл ние сме 46 000 е първия разговор, в който ще си говорим. Дай разкажи малко набързо твоята история с силата на думите. Знам, че ти си от малко градче, идваш да учиш и да живееш в София и си намираш работа. И разкажи малко какво става. Да, ами то всъщност моята история си стартира още от детството, да кажем. Още докато бях и в училище, винаги съм била по-пълничка, по-пълно дете. И така съм срещала на одобрение от определени деца, подигравки. Тогава започнах да наблюдавам как се крие да се храня. Беше ме страх да се храня пред всички деца в стола. Аз никога не ядях. Ами, чакаш цял ден да си гладен, защото се притесняваш, че ако се нахраниш пред всички деца, някой ще те усмее и няма да си приет. Нали. Ама всичко... до такава степен прешър си усещала, че... Ами то може би и да не е бил такъв отвън, но може аз сама да съм си го създала по някаква форма. И така започнах с някакви малки... Въпреки всичко съм била от активните деца, винаги съм участвала в организационни
събития, нали, не съм свила до някаква степен. Винаги имала една вътрешна борба. Да, притеснявала съм се от това, да, получавала съм подигравки, но в същото време съм била и в центъра на събитията. В смисъл много, много интересно. Защото така от тогава ми върви темата хранене. И след това, всъщност, аз направих една по-голяма промяна, малко преди балът, може би е било. И по-скоро покрай първите любовни трепети, нали, това си е една тема при момичетата. И при момчетата и при момчетата, да. Сега, Добре, аз ще... Аз ще говоря от моя гледна точка. Защото Веси ме предупреди, каза, очаквайте необичаен смях. Нали? Така че това ще е епизод с необичаен смях. Просто ми е много забавно и така, ще се опитвам да се контролирам. Може да смееме на храни само над 1500 калории. Като споменеме такова и се смееме и тримата, но това ще е готино. Такова ще е кис, смееме се. Да. И така, сега сериозно. Да. И всъщност дойде тази голяма промяна. Аз за няколко месеца свалих, може би, около 30 кг. В смисъл, ти харесваш някакво момче, викаш, трябва да влезе във форма? Ами то просто се събраха, нали, вече завършвам училище, аз знам, че идва бала, съответно, да, наистина беше срещата ми с това момче доста помогна на желанието ми да вляза във форма и постоянно в моето съзнание беше, че ако не съм във форма, не съм приета. Да. Това си беше закодирано. Да. И аз не сметах, че този човек ще ме допусне до себе си, ако аз не съм във форма. Да. Това беше една от темите и влязох в такава крайност, че ходих да тренирам, завивах се с нейлонови турбички, да се изпотявам. Съответно, правих не знам колко коремни преси, нали, във всеки един момент аз нещо се движих, тренирах вкъщи пред телевизора, спрях да се храня. Това съответно, нали, доведе до резултат. Мисля, ти изобщо не ядеш? Ами, не че изобщо, но да кажем от човек, който явно се е прехранвал или, не знам, е избирал неподходяща комбинация от храни. В един момент започнах, си спомням, тогава карах майка ми специално да пътува, за да ми вземе хляб бълнус. Може да се спомене, да. Чакай да питам нещо, Луиза, че ми е интересно. Как да кажа, грешното хранене заразно ли е? Възможно ли е, примерно, да имаш здравословно хранещи се родители, а ти да си нездравословно хранещ се? Или то си върви като епидемия? Това семейство си яде неправилно и то просто си налазва и следващото поколение. Кое от двете? Според мен второто много често се наблюдава. Даже има и родители, които майките се опитват доста здравословно да ядат, децата не ядат здравословно. Някакси майката се старае закуската и да бъде както трябва, нали, да се чувства добре. Детето може палачинки с шоколад, закуска и после, защото децата са хиперактивни, нервни, това изключително много се отразява. От калориите? От захарта. Да. Затова ли казват напоследък, последните десетилетия, той е хиперактивен? Да, когато детето яде 5 или 10 пъти повече захар, отколкото трябва, това много лесно става. Например, само ще ти кажа за сравнение, в една малка кутийка сокче, 200 мл, има около 20 грама захар. Това си е... Това е Не, това са няколко лъжици и това е допустимото количество захар за целия ден за това дете. И си представи колко пъти то го надвишава, защото заедно с това сокче ще има и вафла, палачинка, кекс, бомбон, близалка. Да. И после децата са нервни, не могат да пазят концентрация, не се чувстват добре и ние си мислим, че нещо не е наряд с тях. А то си е абсолютно... Добре, чакай сега, ти казваш нещо, което е малко и в двете посоки. От една страна кажеш, ето, има майки, които се опитват хелти, при децата не става. Но принципното ядене в това семейство не е хелти. Да. Не се обръща внимание детето дали тази храна е добра за него, за неговото развитие, просто той се чувства, окей, то много обича вафла, ето му вафла, бащата, кой знае как е. Майката се опитва да спазва някакъв режим, но бабата, дядото, бащата, всички... Да, това не е цялостната така настройка на фамилията. Да, защото аз особено лято прекарах известно време в провинцията и децата влизаха в магазините и то се почваше снаксове, чипсове, вафли и това ядяха децата.
Нали, тук много повече срещам с майки, които обръщат внимание. Да. Но, например, в провинцията, където за мен трябва хората да водят изключително по-здравословен начин на живот, защото въздуха е по-чист, имат възможност да отглеждат храна, има възможност много повече за движение. Видях тотално обратна картинка и много сме се отдалечили от това да ядем традиционната си храна. Защото България дори преди 100 години, аз имах приятел на 93 години или 95 години си отиде, беше с акъла си в перфектна форма до 90 годишен. Сега аз не виждам перфектна форма. Има хора на 30 години, които имат проблеми с черния дроб, затлъстял черен дроб или не знам си какво, си взимат вече хапчета за високо кръвно, което не е нормално. Да. А ние сме имали един много балансиран и здравословен, традиционен начин на живота, според ритмите на природата, според нормалните ритми. С хубава храна, защото тук все още има възможност да се вземе изключително хубава храна. Витош, ако си в София на 20 минути, имаш въздух и движение, но нещо не е както трябва. Защото в България здравословното състояние на хората е много занижено. Аз живях 6 години в Германия и бях изключително впечатлена от тази част на Германия, в Бавария. Мъже на 50 годишна възраст, без корем и в страхотна форма. И жени на 50-60 години, които бяха в страхотна форма. Да, бе, ние гледаме една J.Lo, дето е вече на 54, нали, и виждаш, ти си на 20 момиче в България и кажеш, искам да съм като J.Lo на 54. Да. И не, да, но аз тук мога да се включа разсъждавала съм върху храненето в моето семейство и всъщност много добре си спомням моментите с едни майонези. Какво се едеше у вас? Да, едни майонези, тогава сосове, това е, все пак не съм била... не съм била в София и достъпът, да кажем, до месо, до риба беше само за поводи, за празници. Не се е прекалява с месото, там основно картоф, който съчетан с мазина, орище, даже имахме такова ястие, което е ориз с картофи, нали. Да. В смисъл, много по-малко бобови, защото ти си го отглеждаш. Просто и когато израснеш в как да кажем, то не бих казала бедно семейство, но нямаш... Нормално. И правиш, обръщаш внимание на това и не можеш да избереш най-доброто всеки ден. Вече зависи за твоите характеристики на тялото, своята индивидуалност, може да те повлияе на там, че ти както в случая при мен, нали, да имам такъв казус с килограмите. Не казвам, че всеки, със сигурност много семейства тогава ние сме били наравни на чела и те са се хранили така. И не съм била само аз, която съм закусвала мекички, да кажем. Но... Чакай бе, той всеки има и някаква индивидуалност. Мекички и палачинки. Да, но тук, понеже спомена... баничка. Аз имам пример, моята баба, която скоро, до няколко години живееше в Балкана и аз я забелязвам как се храни наистина по естествения си ритъм. Тя не вечеря, вечерята е, да кажем, споменавам кисело мляко към 6 часа, сутрин става много активна, няма фокус в храната. Да. Храната е само енергия, за да се справя с задачите. А при нас много често изведнъж, като намаляваме физическата активност, много сме в главите си, много мислим, това е страшен стрес и фокусът и успокоението в храната. И съответно аз това забелязвам при нея, че наистина един жизнен, здрав човек на тези години. Фокусът не е, тя не си купува опаковани неща, тя няма любим десерт с няколко текстури. Тя, смисъл, сутрин... можеше. Нали, и сега има възможност. Но тя просто хапва малко храна, която да й дава енергия, за да си свърши Виж, обаче, така ви предлагам, за да мога да има някаква подреденост на разговора ни, защото да си това, което ти кажеш, са добрите примери и да си направим един сегмент, в който си поговорим за хората, които ни вдъхновяват, как се хранят и как живеят и така нататък, защото всеки от нас най-вероятно ще каже нещо такова. Но дай да се върнем на тази история. Отслабнала си ти 30 кг заради гаджето, ще идваш в София. Идваш в София. Какво да правиш? Идвам в София и всъщност
тогава така се случи, че не ме приеха това, което исках да уча и реших да си намеря работа. И започнах работа в голяма верига ресторанти. Да, може да, в Хепи. Преди това в друго място, след това в Хепи. Ако Хепи искат да ни пратят някакви много здравословни храни, ние няма да се обидим. Аз там се научих да ям авокадо. Това беше моята. Там се срещнах с авокадото. Ориза с зеленчуци ми е любим. Така ли? Да, много ми е любим. Много с зеленчуци на Хепи и други. Може би ще се сети кода за маркиране, ама това е подробност. Да си има много поръчвам. И какво почваш ти работа, студентска работа? Започвам, но това беше тогава, за да започнеш там работа, то беше подготовка. Трябваше да се научиш, нали, на рецептите отделно. Там се избираха много красиви момичета, които са атрактивни за клиентите. Много са никакви полички. Да, това си е част от мениджмент и изискванията. Докато се хапваш, нали, някой да си чисти масата и да виждаш, да имаш гледка. Слаби и красиви. Просто красивите момичета бяха на фокус и сега аз вече бях претърпяла своята промяна, но тогава имах така разговор с един от управителите, който покрай някаква лична наша история искаше да ме уязви и ми каза, ти трябва да отслабнеш, да си като другите момичета. Реално аз тогава пак казвам, не съм... И това кажа, човек свалил 30 кг. Така. Нали, то със сигурност след тези 30 кг аз съм имала много... преди този случай с работата в Хепи, аз покрай свалянето стигнах до такава крайно, че се наложи лекарска намеса, защото просто нямах физическа сила. В смисъл, аз един ден не можех да стана за работа и се наложи да ме вкарат в болница. Но въпросът, че тогава някакси темата хранителни разстройства, хранителни нарушения не беше много на дневен ред. И хората малко не знаят, както и моите родители, какво да те правят. Смисъл, ти не се храниш, ама айде, яш тате, нали, яш мамо, храни се. Но и в България има на пиедестала това, жената е слаба. Да, това е много важно. Изключително важно е и винаги е похвала, тя колко е слаба, ти колко си отслабнала. Това е най-невероятната похвала, която едно момиче може да получи. И... Като кажеш България, чужбина не е ли така? Аз не съм го чувала толкова много. Никога не съм срещала да е така. Знам за Корея, че е така, защото имам приятел, те са малко луди на тази тема, но и при тях има съответно много хранителни разстройства и дори самоубийства. Така че, нали, не е добре да се стига, но изключително много момичета в България имат хранителни разстройства, заради това цялото напрежение. Аз също съм била така. И то от семейството ми изключително много идваха. Трябва да отслабнеш, не си достатъчно слаба. И това постоянно... Семейството ти говори по този начин. Да, семейството. Да не говорим, че особено като си тинейджър, на теб естествено тялото ти се променя. И хормоните ставаш леко по-пукъв. И точно в момента, в който трябва да си най-продуктивен мисловно, защото ти предстоят, например, кандидат-студентски изпити. Аз тогава не се хранех въобще, не спях за да уча за изпити. И както казва, нямаше енергия. Аз си с приятели и заспивах на масата и едва функционирах. Да не говорим, нали, поне сме имали някаква сила, защото сме били много в такава възраст, млади. Тялото е поддържало, тялото го поддържа. Иначе просто се отказва. И съответно има и здравословни проблеми, които идват. Много млади момичета, например, спирам цикъла. Да, това беше и при мен реално резултат. Цяла година. Я чакай да питам нещо. Защото ти повдигаш все така в психологически аспект нещата. Можем ли да кажем, все едно, нали са ни гледат някакви хора, можем ли да кажем, мерете си повече приказките, като говорите за теглото на някой или за храненето на някой, или, защото някой по-отстрани ще каже, той си е дебел, аз ще му мълчим. Такова. По-добре да му кажем да се вземе у ръце. Нали, кое са е по-правилното? Той, човек има проблем с килограмите не просто защото яде. То яденето е следствие на нещо друго. Това е върха на иглата. Така. Ти имаш храната за един човек. Храната, но водата е храна, слънцето е храна, въздуха е храна. Любовта, хубавите емоции, взаимните връзки, които създаваме. Това е храна. Когато на теб някой от тези аспекти ти липсва, ти чувстваш глад.
ядеш кот на И бар. ядеш, беше защото ти се емоционално дига вече. допамина. Точно така. И- Това е най-лесно. То е навсякъде. Абсолютно. Ти излизаш и навсякъде намираш това нещо, тази утеха. Реално магазинът ти за вафличка, ето е Да. тук, нали? На теб може ти липса, че нямаш човек, с когото да поговориш и да се чувстваш разбран. Този човек го няма. Вместо да излезеш и да го потърсиш, най-лесното е да отидеш и да си вземеш нещо да ядеш. Взимаш едно привлекателно печено пиле, Да. казваш. искаш Печено ли да пиле ще е поговорим? супер. Това е добре протеин. Това ще е много. Така ли? Това е супер. Значи за самотните хора Да. печено пиле. Това е. Не дейте Абсолютно. печено пиле, така с загар. Да. Това ще е Като бъдещето ви любов. Така да, и какво той ти казва този човек? Виж, там отслабни. Ами то един такъв човек, който има тема хранене, той може да го чуе от всякъде. В случая беше на този управител. Жегна ли те много това? Много ме жегна. Много ми стана... То реално, ти като нямаш самочувствие и очакваш одобрение отвън, като още не си развил себе си, като не си се усетил личност, нали, да можеш да противодействаш на тези думи и ти се съмняваш и казват, той да бе, значи аз не ставам за нещо, значи трябва да вляза в форма. Да. И вече тук изкривеното си съзнание, то не знае колко е тази форма и какво значи. Просто най-лесното е спиране да се храниш. Реално аз там след това се започнах, нали, работих само активно. Само дай първо да кажем, така да ги фърлим като са чертички и после да говорим. Добре. 3 най-големи глупости, които мога да направи човек, когато някой му каже вземи и отслабни. 3 най-големи глупости, които мога да направи. И ако искате, всека да каже нейните 3 най-големи глупости, които могат да се направят. Извади сега големата торба с личния опит. Оле. Да видим какво ще. Първата най-голема глупост коя е? Да се затвориш, да спреш да излизаш и да общуваш и да се страхуваш. Някой така ни, хайде да излезем навън и ти не излизаш. Защото се страхуваш, че там ще има храна, ще трябва да ядеш. Или че той ще коментира нещо. Да, или не съм искал да хода на плаж, защото сега ще трябва да се сложа бански и отида на плаж. Как? И пропускаш живота си, пропускаш моменти, седиш затворен вкъщи. Защото те е страх да излезеш, защото те ще критикуват в твоята глава, разбира се. Аз го наричам синдрома на пъпката. Нали? Като имаш пъпка и си мислиш, че целият свят те гледа в пъпката. Той изобщо целият свят не пука за теб, нали? Обаче ти кажеш, край, тук имам пъпка и всички ме гледат в пъпката. Не те гледат в пъпката. Явно не те гледат и в килограмите чак толкова. И това значи първото, не се изолирайте. Това със сигурност е едното нещо. Не се изолирайте. Голямата потия да се изолираш. Втора голяма глупост? Не гладувай. Да, не спири да се храниш. Да. Това ще ги скандализира много хората. Как така? Той си казва, трябва да отслабна 10 кг. Ще стане още по-лошо. Ще стане по-лошо? Да. Хора, внимайте, става по-лошо. Защото чисто дългосрочно не е добра идея. Особено това с броенето на калориите и мерилки и теглилки. Това е много относително, нали? Това няма... Сигурно огромна тема, но кратки отговор е, това е лага. Абсолютно. Организмът ти, когато го ограничи, защото аз съм виждала режими от сорта на 1400 калории на ден. Какво са 1400 калории на ден за един активен човек? Това е нищо, това е просто да седа аз цял ден на този стол и да дишам. Да. За да могат всички мои органи да функционират и мозъка ми да функционира. И 1400 калории и организма какво си казва? Край, катаклизъм, тигрите я подгониха, ще се мре. Да. И това само ти дига кортизола. Блокира ти тотално ти да изгаряш мазнини, самият ти организъм свиква на тези ниски калории и ти дори да си позволиш после нормално и адекватно количество храна, организмът си каже, леле, сега има малко храна, дай сега всичко да съхраня, защото не знам тигрите кога пак ще се появят. Аз съм в точно този момент сега, защото дълги периоди на гладуване, много малък калориен прием и изведнъж в един момент ти се отключва някакъв глад или нещо и първата храна, която се приеме, имам чувство, че веднага се залепваш. Веднага се слага, за да... Защото ти не знае ти кога пак ще се случи. Това. А особено като съм го играла толкова години и то вече си ми знае номерата. То си знае номерата и си ме работи по някакъв начин. И трета глупост?
Чак сега. Ами вече изтощителните тренировки. Това е другото нещо, което аз лично съм правила в годините. Просто фокусът да е само там. Ти трябва да се движиш, ти сега трябва да направиш толкова крачки, задължително въртиш се в къщи. Нали, това е до такава степен те изолира пак социално, че те ограничава ти в деня да не направиш нещо, но да си направиш ти тренировките. Задължително, нали. Пак са крайности. Цялата тая така наречена фитнес култура, защото вече, нали, навсякъде има фитнес, Иватко. Всички са ни огромни. Нали, ние сме като LA в 80-те години, нали? The California Body, нали? Така. Всичко живо хора. Имам чувство, че виж как, нали, не че е лошо да спортува и такова, нали? Дай Боже, всички трябва да спортуваме. Ама, като че ли го има цялото това, ти се опитваш да оправяш една система от погрешния и край. Нали? Да свръхтренираш, да претренираш. Що? Защото от друга страна избичваш с храненето, от трета страна социалният ти живот дава фира, душата ти е в пълен гръм, там нищо няма едно върху едно да работи нормално и ти ходиш на фитнес, Ватко, и така, и сега ще ям протеин. Къде ще еш протеин? Вижда Витра какво става, ходи звъни на Луиза, изяш една торта от прироли. И какво този човек ти казва, ти се възпалява, и той тогава ми натисна ми един. Това се е случило няколко пъти сега. Ти знаеш за тази история, аз ти я разказвам. Къде са водокуклите на хората, които са виновниците? Смисъл, къде са заровени? Не, много се ги обича. То е интересно, че сега мога да говоря за това спокойно. Тогава, когато съм го живяла, толкова не съм виждала голямата картинка. Нали? Сега го виждам как е станало, какви взаимовръзки, как аз съм реагирала и съответно тогава започвам един глад. Да кажа, пак да припомня. Цялата тая гадост, нали, някой да те уязви, да такова. Накрая на сюжета, нали, сега ще видим докъде е стигнало това при Веси. Да. Стигнало е до нещо, което наистина вдъхновяващо. Нали, то не се правят комплименти в присъствието на присъстващия, но това, което е родило това огромно пътешествие, търсене за много по-смислен, здравословен начин на живот, при тебе е родило нещо много красиво. Да. Нали, твоята сладкарница или там не знам как се нарича, работилница, какво е, роли. Ако сте яли такова, част от вас 100% са ги опитвали тия неща, вие дълги години бяхте срещу Хилтън, нали? Така, в това кварталче в Лозенец. Една малка сладкарничка, която винаги имаше хора. Ние много пъти сме сега да си говорим, то не става разговор, обаче се игра в него. Може ли тортата с количката? Може ли с мечето? С барбароните? Да, разбира се. А може ли една такова? И ти разговор. Да. Хората много го обичаха това нещо, което ти правеше. Ти сега си в период на преосмисляне на бизнес модела, но все пак ти роди от това твое пътешествие нещо много красиво и вкусно. Наистина, това ми е най-голямата награда, защото аз доста... Но реално научих си уроците през мен, през моята опитност. Тогава, колко време отне от, така да кажем, болката да се превърне в плод? Нали, защото то е някакъв процес. Ами реално това са 12 години, но аз в това време, което сега ти разказвам за Хепи и за този глад, който стартира, той беше паралелно, вече се включи темата с булимията. Булимията какво ще повръщането? Да, вече нали, се включи и това ми помагаше. Постоянно аз ходих, правих 14 часови смени, но ходих и на фитнес преди това, нали? Да си както трябва, да. След това излиза хапчето на Азис, си спомням тогава. Как е станало това нещо в съзнанието? Хапчето на Азис, който е отслабнал. Аз си събирам, отделям си пари от заплатата. И си купувам хапченце. После китайски хапчета. Работят ли такива работи? После китайски хапчета. После не знам си какви хапчета. Кажем едно. Не си купувайте никакви хапчета, нито на Азис, нито на когото и да било. Не работи това, така ли? Не работи. А на какво разчита това хапче? Има ли някаква наука зад него? Или просто е... Тя не го познава със сигурност. Не, защото тя, нали, ти си завършила биология. Молекулярна биология, да. Ако имаше някое хапче, което наистина да работи, да е безопасно, някой ще да стане много богат и ще да има много слаби хора и щастливи, но... Да, бързи решения няма. Няма бързи решения. Обаче то паралелно с това нещо ти издевателстваш на тялото ти. Да, млад си, съответно аз уча, работя, тренирам, вечер излизаш, нали? Тогава тялото ти издържа. Бъгва ли ти интимният, емоционалният живот това, че си на диета?
Предсаква ли ти връзки? Бъгва. Аз съм се ограничавала много и в партньорствата ми, и изобщо и с приятелствата. Има с моменти, когато съм много вътре в проблема, в който нямам да отида еди си къде си, защото няма определена храна. Носила съм си кашу на дискотека, защото после всички да кажем отиват за дюнер, аз обаче хрупам кашу. И правил съм много шантави неща покрай тези промени. За смятането на калории. Имам дневници. Аз като си върна назад дневниците, имам тефтери години наред, които съм си писала кое колко е, но пък това ми помогна да познавам продуктите и да готвя добре с тях. Ето виж, това е пак и някакъв плюс. Но... Всяко зло за добро. Да, наистина е така. Само важно да не ви убие злото по пътя. Ще спомена за една диета, която така ми е останала много в съзнанието. Тогава бях на работа. Диетата на Дюкан, не знам дали я познаваш. Много протеини. Това вече... Гръмваш... Това ме докара до момента, в който аз припаднах на работа и собствениците тогава на фирмата ме закараха в пирогол, защото направих някаква бъбречна криза. То черния дроп и бъбреците не могат да преработят. Защото няма, това е само... Аз сега ще прозвучи силно, не знам как, но реално аз бях в университета и си носех... едно печено теле. Не, имаше едни пилешки пържоли във вакуумче. Помних. Ей, как ги бяхме на времето тия неща. И аз в салфетка... И аз в салфетка съм сложила тази работа и хората си обядват и аз хрумвам пържола. Ама то как е салфетката на два пласта? Тук е кашуто. Но не е кашуто, тогава не може мазнина с протеина. Не. Само и тогава беше покрай тази диета, се научих, носих постоянно пакетчета с салфетки и топях всички продукти да махна мазнинката. Защото много мазнина. Никога не се готвеше с мазнина вкъщи. Майка ми, те вече се бяха видяли... Пържени картофи с вода. Какви пържени картофи? Абсурд. Не. Картофи ни ще не става. Какво е беше само? И тогава беше краставици с пилешко. Това беше и аз... Това ли намаля по едно време всичките... изядам всички краставици и краставици. Ох, ужас. Това беше една тема. Колко време продължи този ад? Ами, реално, много интересно обаче, че аз... Какво се случва? След като направих това с Дюкани, може би още няколко ограничителни такива странни крайности, защото винаги съм била на крайност. Сега пробвам Дюкан, примерно ям само сега пилета, после започвам нещо тотално без протеин. Или без мазнина. Постоянно съм изключвала групи, без глутен, без това. Ти работиш на... И другото важно, че ти, това, което Луиза каза за интуитивното хранене, ти тотално губиш своята интуиция за храненето. На теб ти трябва постоянно наръчник отвън, кой да ти каже какво да се храниш. Ти не знаеш какво да ядеш. Ти си объркан. Аз си спомням, че на 18 всъщност се запалих от едно списание. Аз тогава много харесвах модели. Наоми Кембъл за мен е невероятна. И тогава тя беше в... психопат, между другото, като човек, да, но за мен беше тогава богинята. Много слабите някой път са и психопати. Да. И постоянно с женските списания отзад имаше някаква диета. Това тогава зароди моето хоби. Половин яйце с 3 парченца краставица. Диетата на Наоми Кембъл, примерно. Да. И аз така от тогава свикнах да имам инструмент отвън. И искам сега да похваля един човек, който ми остана в съзнанието и много ми помогна. За съжаление, тогава не можах да грабна истински съвета му. Това беше Лазар. Аз мисля, че кажеш полковник Сандърс от KFC, защото там пилешко, нали? Лазар Радков, при който отидох за поредния ми хранителен режим. Това беше след вече Дюкан, нали, аз си продължавам по темата. Аз пак съм си на диета постоянно и отивам при поредния човек, който да ми изготви режим. И той тогава ме видя и слуша ми историята и ми каза: на теб не ти трябва поредния режим, който ще ти направя. На теб ти трябва терапевт, който да ти помогне да се измъкнеш от това нещо. За съжаление, аз тогава го приех. Със сигурност отидох при тази дама, която той ме посъветва, но нямах финансовата възможност да продължа, защото това беше при доста години. Първо час на заплата, редовно тогава плащах наем. Просто не можех да си го позволя. Скъпо удоволствие ли е да тогава ми беше скъпо. Не можех да си го позволя. Само да питам. Да. Нали, защото чуваме за нейната история. Реално, това, което ти правиш, ако човек е на такова място, може да звънне на теб. Това ли е нещо? Да.
Да, и е потърсвате много важен такъв човек. и с него вече ти почваш да ходиш един доста по-дълъг път, нали? Едва ли е просто Да. той идва и ти му кажеш не яш Не, тогава изобщо и няма, майонеза. не се коментира Да. даже толкова храненето, а по-скоро вече започваш работа по емоциите. Защо ти отиваш там, какво те кара, да намериш същината на проблема, защото Да. както Само тя пак каза... да сме практични, нали? Защото някакви Да. хора са ни гледат. Къде те намират, примерно? Ето, сега слуша този разговор, аз съм Аз я намерих така. точно като Аз Беси, така си я намерих. нали, искам да се обадя на, ако не на Лазар Радков, който сигурно в момента е в чужбина, не знам къде е. Къде те намират? В Инстаграм. Какво пише? Health Coach Луиза. Health Coach Луиза, Да. нали, само на българския треньор, там си е Health Coach Да. Луиза. С лято го пише Да. и ти излизаш. И какво? Да. Той ти пише лично съобщение Да, и ти му връщаш. Ще си Важно, паснем, пак от моя да. опит е, че ти трябва да усетиш човека, с който ще работиш. Защото има хора, при които аз съм търсила помощ, които започват да ти се карат. Как може? Защо сега? Ма какви са тия глупости? Ама какво? Нали, това всичко, което го разказвам, те не го приемат с емпатия, а по-скоро Ще ти какви са дават, тия глупости? да. Сега даваш Ще ти това. правим живота И за аз и 15 по минути. този начин не се прави на луд, нали, на луда. И ти още повече те смачква, ти още повече започваш да се губиш и да се съмняваш в себе си. И в повечето случаи е тотално недоверие, този човек ти повече не се среща с него. Само да кажем... Така се случи и при мен, нали? Аз срещам, нали, Луиза, срещам за първи път, но примерно вайба, който ти носиш, нали, без да те познавам чисто интуитивно, има някакъв мир. Точно така. Ти си много... Има И някакъв приемане. пис, има нещо много деликатно, нещо много благо в излъчването ти. И това нещо 100% ще сработи. Ако си говориш с такъв човек, ти ще вземеш от неговия мир малко или много и ще влезеш в неговата такова. Нали? Ако някой ти казва, бе, как бе, чакай бе, стой, дай. Сега тук, дай, задраскаме стига тук. глупости, да. Да, край. Тоест и такива консултанти. Всеки има, да, другото отивам, нали, то те не просто... са били треньори. Точно така. Всеки може да е диетолог, но не всеки може да е треньор. Съгласна съм, защото пак, както започнахме в разговора, храненето само е една част от цялата картинка. То е една окръжност, която просто то е едно парченце от само от да, така, дай пак, нали, за да съберем, да, влизаме в историята, да скипнем някои фази. Как изглежда дъното? Нали, защото това е един път на затъване в някакви неща, дето не работят явно добре. Аз мога да ти кажа, кое ти отчиташ субективно като дъното? Имала съм две дъна, които едната крайност, която ти си изключително физически слаб, емоционално слаб, тялото ти капитулира, ти нямаш физическата сила да посрещнеш нуждите на света и собствените си. Тогава ти просто усещаш се едно си заминаваш по някакъв начин. Просто нямаш място тук, не можеш да се справиш. Точно така. Вече ти физически не можеш да се справиш. Това е, предал си се, изчезваш, нали. Постигнала ли си някакъв... Но това е с много зверски глад, нали. Чакай, виж ми въпроса. Субективното усещане е такова, но като външност постигнала ли си това нещо, което кажеш, искам да постигна това? Аз го постигнах и се чувствах дъното. Точно така. Твоето дъно как изглеждаше? Същия начин. По същия начин. Да. Ти нямаш сили да съществуваш. Физически, когато съм била най-слаба и най-привлекателна за хората съм била най-зле. Да. И другия вариант е пък обратен. Когато ти виждаш, че не можеш да стигнеш до там, където искаш и почваш да се наказваш и да обръщаш нещата, да искаш да станеш толкова зле, че тотално да се и си кажеш, хващаш си чантата и отиваш и си взимаш и кажеш, сега ще ям нещо много гадно, защото аз просто не мога да се оправя да вляза в режим. И това са двете крайности. Или си причиняваш, нали, това да си много слаб, да не се храниш, или пък се прехранваш. И също тук липсва баланса. Като това говорим, че не е постоянно. Да. Това не е постоянна величина във всеки един ден. Това има моменти, в които ти емоционално се впускаш в тези моменти. Ако нямаш достатъчно осъзнатост или някой човек, който да е до теб, както Луиза може да е до теб, и да ти каже спри сега. Това е такъв момент, в който може да се стигне до там, нали? Да те спре. Да. Тогава ти вече се отпускаш, но аз смятам, че
Наистина сега в момента има много информация. Тази информация може да доведе едно от двете неща, едно от двете дана. Трябва да сме много внимателни и да... Само, че много информация и е много противоречива. Да, много И противоречива. например, само месо ще ядете. Има Точно такъв тип така. диети, само месо. Или ще веганство, или ще вегетарианство. Излизат, че сега пък и зеленчуците били токсични. Да. За всяко едно нещо Може да има коментар. и плюса, и Да, минуса. точно така. И човек много се обърква. Много И ако супер. няма връзката, той почва с добре, сега ще пробвам да съм на кето. Ама добре, за един мъж може и да сработи, защото ние сме много различни. Кетото какво е? Кетото мазнини много ли е това? мазнини. Мазнини, да, много мазнини, почти никакви Никакви въглехидрати. захари, по никаква За една жена форма. това може да е Това пагубно. е пагубно за хормоните. А добре, какво значи само мазнини? Какво ядеш? Масло? Ами, да, точно така. Хляб с масло? Не мога да е хляб. Хляб не може. Не, то хляб не може. Авокадо с масло. Ами да, авокадо. Ядки. Авокадо, ядки, Да. малко зеленчуци. Да. Захарите идват от изкуствени подсладители. Еритритол сега стана много, нали, много модерно такъв тип кето десерти. И... Чакай само да да. кажем, че ти тук си експерт. Да. Ако замениш бялата захар с такъв тип подсладители, това ще доведе ли благотворен ефект до здравето ти? Тук пак се подхожда, пак въпросът е индивидуален. Аз ще кажа за себе Да. си. За мен изкуствените подсладители ми докарват невероятен дискомфорт. В смисъл, невероятни болки в корема. Да. Което Това субективно за тебе ли е или по принцип? Както това е за мен, но има... повечето хора това го съм казват? забелязала и при мои клиенти се е случило. Нали, там трябва да се внимава много с дозите. А ти за да докараш тази сладост на бялата Ще захар, набухаш която повече, да. трябва да сложиш съответно повече. И както сега в момента има бум на хора с проблемни стомаси, кореми, изобщо черва, пропускливи черва, едно такова нещо може да доведе до доста проблеми. Не знам, Луиз, точно, дали... а и не само, нали сега, както ти спомена, антиглутен, антилактоза, не знам си какво си. Ти ако имаш проблем с червата, всяка една храна може да ти е проблем. Точно така. Най-обикновената храна, защото какво са пропускливите черва? Това значи, че ако това си представим, че са клетките в червата, храна трябва да минава през клетката. Тя минава между клетките. Така. И ти не усвояваш нищо. Ти не усвояваш храната, а тя само те А възпалява. това защо става? Ами защото сега, това е интересен ядем въпрос. храна, която не поддържа нашия микробиом. Почва се, например, с консерванти. Да. Консервантите, какво правят? Идеята му е да не се развиват микроорганизми. Тоест ти пречи на твоите микроорганизми. Емулсифайери и такъв тип вещества в пакетираните продукти, които премахват мукозата. Защото в червата имаме бактерии, имаме мукозен слой, да. който да пази, защото чревните клетки, това е един слой клетки. Това е контакта на твой организъм с външната среда. Да. Кожата е дебела. Нали? Да, има контакт, но не е такъв. Там има директно. Фино, да. Много фино. Един слой клетки. И ако тези клетки не са защитени, техният контакт трябва да бъде с молекули от храната, а не всичко да минава през тях. И с какво се получава? А ако пием алкохол, защото това доста е залегнато, така 2 чаши вино вечер, етанола какво прави? Той така убива бактериите. Ами аз в лабораторията, за да си почистя мястото, пръскам с етанол. Това прави етанол. Ти нулираш нулираш всичко. И сутринта как се събуждат? Ами сега съм подут, спи ми се, нямам енергия. Айде кафета се почва. И така от сутринта... Ти си на поддържаща терапия. Абсолютно. Общо, реално поддържаш тялото да съществува, но то по никаква форма не е естествено нахранене. И ако има прекалено много захар в храната и недостатъчно храна за твоите бактерии, защото зависимо от това каква храна ядеш ти, такъв тип бактерии се развиват. Стимулираш вредните или полезните. Точно, да. Точно. И аз, например, като почна с някой да работя, първо питам в колко ставаш и в колко лягаш. Първо трябва да почнем от там. Това е и за Тенио много важен въпрос. Защото ти си нощна птица като мен. Твориш през нощта, но това... пак за един мъж може да няма толкова пагубно значение, но за жените има изключително значение. Тоест, чакай сега, ти ги подхващаш още лайфстайла. Колко ставаш, колко си лягаш. Какво ти казва това нещо, ако той ти каже, примерно, ставам 10 часа сутринта и си лягам в 3.
Какво ти говори за този Че живот? хормоните са тотално небалансирани. Защото ти не се съобразяваш с естествения ритъм на твоя организъм. Тоест, какво се случва? Вечер към 9 часа започва да ти се покачва хормона на съня. Да. Но какво сме Ти го свикнали потискаш. ние? Телевизора, лампите, Светлините, храна, телефона. алкохол, всичко. Да Така. се вдигнеш малко. Да. Така се дигаш, стимулираш се, пада ти хормона на съня, нямаш качествен сън. Качественият сън е обвързан с друг хормон на растежа, който те възстановява. Ти не възстановяваш клетките. Ти не реално, възстановяваш, с него и гориш мазнини. Той също това активира. Да, Горенето това е на много мазнини. важно. Да. Много Съня. важно. Да, по време на сън. Това е мечата на всеки. Спиш и отслабваш. Да. Нали? Точно Ето. това е. Да, като имаш качествен сън, Тоест това работи. това работи. Да. Какво също става? Дига ти се много хормона на стреса. Защото хормона на стреса, той е много хубав хормон, защото ни поддържа Чул съм, че активни. за малко е супер. За Да. малко, малко е е супер. супер. Той трябва да почне да се дига към 6 сутринта, т.е. ние нямаме нужда от кафе, Да. като се събудим, защото хормона на стреса ни се дига, за да ни мобилизира ние да действаме. Но ти, когато не спиш и хормона на растежа и на съня не са ти балансирани, съответно и кортизолът ти излиза извън граници. Имаш много по-висок кортизол. Кортизол какво води? Съхраняване на мазнини. Да. Той това Всичко води. работи рано срещу... Всичко работи срещу тебе. срещу тебе. И другото е жените, възстановяването. Само, абсолютно. да, искам да ти задам въпрос за възстановяването. Има определени часове, в които и самите органи се възстановяват. Абсолютно. Значи И ние ги мозъка, преминаваме. когато спим дълбокия си сън, самите клетки на мозъка, те се свиват. И всичката, така да кажем, мърсотия, която се е натрупала, тя се изчиства. И ние после имаме ясна свеж ум, мисъл. да. Свеж ум. Иначе това го няма. И много е интересно, особено в последните години, Алцхаймера се свързва с диабет тип 3. Така започва да го наричат. Тоест, диетата много повлиява здравето на мозъка. Прекалено точно много така. захар. Това, че ние не спим, мозъка не може да се чисти и възстановява. И оттам всичко се Ти обърква. му влушаваш и неговия Да, и неговия. живот. Да, и се състаряваме преждевременно. Аз ще кажа, нали, защото нали, това, че вие споделяте, не значи, че нали, аз съм някакъв тук, аз той нямам никакви проблеми. На мен ми се наложи преди доста време, заради здравословен проблем, да направя, наложи ми се, реших, че ще направя подолечение, годолечение. И аз отидах при доктор Емилова, да е жива и здрава, страхотна фигура в моя живот. Тя е точно в посоката на това, дето викаш баба ми на еди колко си години. Доктор Емилова в момента е на 81 години. Преди една година извъна нещо да я питам. И тя ми вика, затвори, че съм малко далече. И ми звъни по Viber. Жената беше на Малдивите на 80 години на плаж. Браво. И ми праща снимка, нали, как се снима на плажа. Си казвам, вау, Да. това е вдъхновяващо. Да остаряваме видиш здрави. Тази жена, Точно ако някой отиде в нейния център, ако ме гледаш, доктор Мила, поздрави, тя е в 7:30 или в колко и почва сутрешната лекция, защото те не просто гладуват там. Те ти говорят за как ти функционира тялото и различните болести, от какво се повлияват или как се пораждат. Тя е в 7:30 или в 8 часа с перлите, костюма, като бизнес дама, уникална, грим, Смихка. косата, усмихната, тонус, енергия, топ. Погледаш и тази жена може да е на 60, може да е на 65, но няма да кажеш, че е на 80 и сега вече и една може би е. Не знам на колко, там некъде. Значи това е възможно. Постижимо е и качеството на живота на по-късните години може да бъде коренно различно от това, което ние сме свикнали. Нали? Вече някакви грохнали хора, нали, каталясали. Може да е друго. И аз много се кефа, нали, да има такива примери, да ги видиш и се вдъхновиш за живота си и напред, нали, защото той живота не е само на 20, нали, ти ще имаш живот и на 70, живот и здраве, или на 80, и той може да е коренно различен от това, което комшийката от съседния вход или еди какво си. Нали, може да е друго. И това е планировка, която се прави десетилетия по-рано. Тя няма се сетиш на 79. Аз съм като доктор Емилова на 80 дни на плаж. Не. Сети се за това на 40 или на 30.
Да. Нали, защото така. И си спомням тогава, нали, като минаваш през те, ти дават едно. Буквално ти разказват какво ще стане с тялото ти през тия 20 дни, в които ти си на подолечение. И едно от нещата беше точно това, между другото, което казваш. Фани делта вълната на съня, нали, дълбоката почивка на мозъка, която почва към 10-10:30, той иска да спи. И интересното е, че като убереш калориите, нали, които са такова, на тебе по естеството ти се приспива да. Ти просто ще си легнеш 10 часа, защото ти си дал най-доброто вече от тебе. И после ще се събудиш свеж. Свежар ще бъдеш, да. И просто беше много любопитно за мен да наблюдавам какво става с тялото в хода на... Буквално той има някаква дълбока мъдрост в тялото. Точно така, то си закодирано. Което то сработва. И даже ние с Веси си говорихме минали пъти, ще направим малко такъв твист, че на мен пък това ми е тема. Ние си говорихме тук предната седмица, като обсъждахме този разговор, аз си казвам, знаеш за какво съм си мислял, Веси? Мене ми е интересно това с християнството и аз съм вярващ човек, нали? И съм си мислил през годините за 7-те смъртни гряха. И нали, някои от тях, нали, си го обясняваш защо са грехове, нали? Ярост, мързел, такова гордост, нали, някакви такива, си кажеш, окей, мога да разбера защо това е зло. Обаче лакомията, нали, която е в тия... И то някак си стои даже почти симпатично. Даже много хора казват, аз съм лаком. И нали, съм си мислил, добре, защо, нали? Защо чак такъв фокус върху това? Защото нашето тяло е храм. А ние какво правим с лакомията? Ние го разболяваме. Вместо да сме най-нежни и внимателни към това тяло, което е храма, който ни пренася през целия ни живот, ние го разболяваме още на 30. И на 30, много обичам да чуя, ние сме на 30, остаряхме. На това са ти най-хубавите години. На 30 ти най-хубавите години, на 40, на 50, на 60. Това са прекрасни години. Ти първо имаш 50 години да идеш на Малдивите с доктор Абсолютно. Да? Не може на 30-40 хората си мислят, че са устарели. И това е грях. Абсолютен. Грях. Знаеш какво си мисля аз? Защото аз 2 пъти все едно съм ходил да се ползвам от услугите на това. Взех си неща с подолечението. Пробвал съм през годините, когато съм имал нужда, много пъти ми е вършил работа. Но тук преди 3 години пак ми се наложи да отида радикално. Минах през един период, дед викаш ти кортизола, на много дълъг стрес, то ти разрушава всичко, този кортизол просто те прави така. И класическата медицина тогава ти казва, вземи си тия хапчета, еди какво си там, нали, замазвай там последиците. Аз казвам, няма да е така, тъмън се бях оженил, така, викам, няма да е, ще трябва да е хелти, ще трябва да е холистично. Няма тук, вземи това хапче, вземи това, трябва да е друго. И пак отидах. И от тогава, последните 3 години, аз съм, Веси знае, аз на 3-4 месеца си правя режим подолечение. Дали ще е 15, дали ще е 20 дена, горе-долу в годината, 1/3 от времето, аз реално съм на някакви плодове, нали, на някакъв режим. И това, което е интересното наистина, е, че трябваше да влеза в този дълъг период, 3 годишен, за да разбера всъщност 2 неща. Първо да разбера колко е специално тялото, наистина. Защото ти виждаш, че ти правиш едно и също нещо, обаче тялото не реагира всеки път по един и същ начин на това едно и също нещо. Което е, като го видиш, нали, на практика ти кажеш, вау, нали, тялото не е някакво роботче, ето ти винаги му пускаш, натискаш това копче и то винаги това ти прави. Не е това. И първи извод, който си направих, тялото е дълбоко интелигентна система, която не подлежи на такива с Теслата решения, нали, буф, нали, това спирам, това почвам. И другото нещо, хора, до което аз достигнах, всъщност това с килограмите и с това е много хубав, ако хората се научиме да си слушаме вътрешния глас на всичко. Нали, на тялото. В нощи си говорихме с едни приятели. Някои коучове дават следното упражнение. Ако си на някакъв кръстопът житейски, просто тръгваш из града или където си и си слагаш, че в тия няколко часа, в които се разхождаш, ти ще имаш една цел. Да разбереш какво е посланието към теб от заобикалящата среда. Упражнение. Тръгваш, примерно, из града и си кажеш, на кръстопът съм, днеска искам града да ми говори. И почваш.
какво пише на фасадата, на таксито, де че мине покрай тебе, какво ти казал случайния минувач и виждаш дали това не оформя някакво послание към теб. По същия начин смятам, че човешкото тяло го прави това нещо. Да. И достигнах до извода, чак след 3 години, много сериозна промяна в храненето ни. Първите 2 години аз не ядях месо, вкъщи си променихме тотално режима. Вкарахме тотално нови някакви неща, които се храним с тях и така. И в един момент виждаш тия дълбоко закоренени и закостенели модели на неправилно хранене, които до много скоро аз дори не можех да ги определя като лоши. Защото аз се храня така, бе. Да, Какво толкова? Ми е нормално, да, ето така. И изведнъж започнах да видим и си казвам, не, има някои неща, които ти трябва да го фейснеш този проблем и наистина да го решиш. Ти не можеш да го временно да го тушираш, сега 10 дена, сега за морето ще гладувам, после за Нова година, че ще ходим на едно парти да влезе в костюма или там в роклята. Не, това е дълбоко сбъркано. И всъщност нашето тяло, ако ние го слушаме, до този извод аз съм стигнал, нали? Тук са експертите, но това е моят извод. Той е страхотен помощник, всъщност. И ти казва, не спирай да се развиваш, не спирай да се променяш, не търси бързи решения и когато ти покажа кило, че съм качил или такова, ти не си ми прави извода, трябва да сваля килото, ами аз трябва да продължа да се развивам. Нещото, което според мен това е може би големия разговор. Затова сме го кръстили диетите не работят. Защото диетите, ако само минеш на диета, явно няма да свърши работа. Трябва да сме непрекъснато да се развиваме. Това може би е нещото. Абсолютно. И не е въпрос на хранене, как аз неправилно хранене. То е неправилно водене на този неправилно живот. Живеене. Неправилно живеене. То реално е бягане от естественото. Да. Защото ти в един момент така ти се пречупва съзнанието, защото това е... Сега, каквото и да си говорим, живеем в забързан свят и това е факт. Ти сега нямаш онова време, в което да нямаш телевизия, външни стимули, примерно как са били нашите баби. Те стават сутрин, прихапват нещо, тръгват на нивата. Да. Нали, баба, аз съм разпитвала баба, нали, по този начин. Ти отиваш, работиш, движиш се така. Тежък физически труд, каталясъм си. Добре, как минава един ваш ден? Сутрин ставаш, аз имам един списък с толкова много неща, които трябва да свършат. Клиенти, с които да говоря, аз ги пиша. Нали, с толкова хора да говориш, да кажем, както бях и в роли, да изпълнявам, примерно имам 20 торти днес. И ти постоянно гониш, ти си постоянно във вихър, постоянно нещо достигаш. Къде ти остава време да се чуеш? Аз там просто, ако може и хората около мен да кажат, аз там не съм обядвала, не съм закусвала. Ти просто влизаш в един цикъл, в който някой иска от теб, но ти не даваш нищо на себе си. Чакай, въпрос имам към теб. Да. Роули беше една твоя мечта. Да. Нали? Ние, когато се запознахме, Веси правеше първоначално за някакви малки групи приятели, да занесе в фитнеса. Нали? Това беше в началото, като взе да правиш такива здравословни десерти. Това е докато правих баните. Да, аз се запознах с нея в магазин за скъп италиански фаянс и всякакви такива неща и Веси ми беше много труден момент бях аз тогава. Тя толкова ми помогна с усмивката си, с неща. И трябва ли ти това, трябва ли ти това, искаш ли кой си ти направи дизайна? Тя се да. И беше много яко, и среща беше много интересна. И ти тогава имаше мечта да видиш, да заживее това нещо, което ти го правиш за себе си и за близки, да се превърне в нещо, което да е по-масово, да може да се купи от други хора. И аз съм свидетел, нали, как ти извървя поначално с Павла, нали, двете, после продължи сама и с нали, сътрудници. Пътя на това е една мечта да стане реалност. И ти смятам, че наистина успя да направиш най-вкусните такива непечени, без захар и така десерти за мен в страната, нали? Пак в Смядово, да не ни се обидят, ако някой прави по-хубави. Но, нали, там има този филм. Какво се превръщат мечтите? Какво плати? Защото, нали, ти каза, толкова много работих, че въобще не чувах Тотално себераздаване пак влязъл в крайност. Толкова много да си вдъхновен от тази мечта. Толкова много да мислиш за другите и какво да направиш с другите, да преминаваш своите лимити много пъти. Нали, това са доста години работа и между всичко, нали, ние стартирахме двете с Павел, след това на 3-та година се разделиха нашите пътища, забременяхме и двете. Така случи при мен, че 2 бременности, аз през цялото това време, докато някакви лични неща ми се случват, аз се случваше и разцвета на Роули.
Тогава се научих, измислих детска декорация. Аз тогава, това не знам, никъде не съм го разказвала, но реално първите рисунки, когато се задействах и това нещо изобщо ми дойде като идея, това не съм видяла от никой, нищо, нито една рецепта или нещо, което сме правили двете там, не сме направили от някаква книга или от нещо чуждо. Всичко е станало в процес, през нашите виждания, през нашето усещане, това са рецепти, в началото. които оригинално вие сте създали. Абсолютно. Да. Това го заявявам съвсем спокойно. Имаш ли някаква като така статистика? Колко броя торти като видове сте създали? Мисля, заговорим за десетки. Не съм, това е една болна тема. 20, 30, 40. Имаме едни листове с рецепти. Ние така и нямахме рецептурник. Просто всичко беше в течение на деня, на желанието на клиента ни. Всичко беше по вдъхновение. И всъщност, докато развивах рисунките и декорациите, това за мен беше голяма тема. Децата да стартират живота си с такъв тип десерти, с такъв тип вкусове. Да. Дори и с моите деца нямат стандартните така наречени торти с фондани. Нещо те са свикнали да виждат това, което аз съм предлагала. По-семплите неща. И всъщност взимах аз, докато кърмя Никола, големият ми син, аз през нощта стоях по цели нощи, в които да рисувам. Аз иззимах рисунките в къщи, след това ставам, отивам. Само да кажа, това тук не беше човек, който е художник. Ти си изобщо по образование, така. Аз не съм и сладкар, пак да кажа. Това може би ми помогна да съм такъв експериментатор и да генерирам идеи в течение на времето рисуваше някакви страшни неща. Да, аз не можех да повярвам. Нали? И това пак си го измислих с клечка за зъби, с четка. Това са часове работа, за да създам един образ, нали, и желание. Но пак стигнах до крайност, защото това не спане, кърмене на децата те... Аз отивах на работа през деня. Моя съпруг Пепи остана в къщи и той ми звъни: време да го кърмиш, качвам се на колата, отивам, кърмя, връщам се. Ти такова хардкор. Просто зад кулисите на Роули през тези години наистина много висока цена платих, която последните години поради липсата на помощници, нали, защото пък при мен качеството там не можех да нямаше коментар. Да. Ако човек ме е избрал и е решил да даде парите си за това, което аз предлагам и за начина, по който изглежда, не мога да правя компромис. Той трябва да го получи. Тук има хиляди фенове на Роли, които последните месеци, понеже ти направи някои реформи, които са на ногти. Нали? Купуват си само еритритол, ядат го с лъжицата в къщи и са под голямо напрежение. Знам, че нещо се така, something's cooking, нали, както се казва. На къде отива Роули? Защото то си има своите фенове, последователи, цял Лозенец плаче, аз минах на ден. Там гаража стои празен. С големи сълзи плачеха отпреда на витрината, викат няма ли да се такова. Та и аз да повдигна този въпрос. Какво ще става с Роули сега? След всичките крайности, които сега разказах, нали, че съм ги вършила и многото работа, даже само Теню да кажа, много изгреви съм посрещала там. Знам. Сама, нали, си стоя там и правя торти, защото... Всяка си накрая да не отваряш верига за грил. Нали? Или нещо с кара. Сега. Роули с кара. И просто накрая вече физическите ми сили не позволиха. Да, съм много крайна, нали, много енергия имам, но трябваше да си обърна внимание на себе си. Затворихме гаража. И в момента гаража. Сладкарницата. Любимо ми. Тя се помещаваше в гаража. Ми каза, че това ми остана любимо. Чао на целия гараж. Чао на целия гараж. И затова аз така се шегувам. И всъщност сега... Изчакай само преди тизър. След малко ще разберем какво става с Роули. Аз тук, защото си говорим за сладко. Луиза, ти ядеш ли сладко? Какво сладко ядеш? Какво ядеш? Особено сурови десерти. Ама ето тя са Роули в момента е на пауза. Малко. Аз правя си някакви. Какво си правиш? Кажи, какво правиш ти? С форми, кисна си форми, после ги пасирам, слагам смелени бадеми, увесени ядки, какао, кокосови стъргоните. Аз много обичам кокоси, просто си правя бомбони. И така свикнах и моето детенце. Аз имам на 3 години момиченце. И това, което каза Веси, е много ключно. Възпитаването на вкусовете. Ако едно дете усети тази бялата захар, това много сладко усещане, то си претъпява усещането за други храни. И те вече не са вкусни, казват, детето е злоядо.
естествено, че детето ще е злоядо, защото и ти взеш една вафла и после една тиквичка. Тиквичката ще се стори като гума. Те просто, това, че ние им даваме да ядат много сладка храна, убива тяхното възприятие за истинския вкус на храната. Вярно ли е това нещо, което съм чул, мога да не е вярно, че един вид, както си възпиташ вкуса до 3 години, после цял живот това те преследва? Или не е чак толкова може да сурово? не е толкова сурово, защото винаги аз съм свикнала, аз от дете ядях супер много сладко, израснала съм с тонове сладко около себе си и буквално пристрастяване към сладкото. Когато спрях да ям това сладко, ми се фокусирах да е по-малко, да е от сурови десерти, мед, плодове. Започнах да усещам вкуса. Има ли файда? Нали, защото сега, може да се включите да кажеш има ли файда от това, като преминеш на друг тип сладко, при случая сурови неща и така? Има ли си хора така да дойдат и ти кажат, знаеш какво, откакто ям твоите неща, еди какво си? Или... Да, аз имам клиент и вече мога да кажа и приятел, който може би дали станаха 3 години, 2, да не подведа зрителите. Той се хапва само сладко, което и то само една торта от роли кафелат, като разбра, че нали, няма да работи, той си взе да си замрази за всеки един ден и така. Той така. И между другото, аз в началото ми беше неудобно много повече. Ми беше неудобно да попитам защо. Нали? Това ми е просто такъв голям пример. И той ми каза с промяната на режима на хранене и с това, че се храня само с това като десерт в следобедните часове. Да, следобедните часове. Що акцентирате? Много е важно. Това е вече за темата с инсулина. Когато ги хапвам само това и следобедните часове, той си погрижи се за здравословен проблем, свързан с жлъчката. И при него той знае, той вижда как се чувства, излекувал е нещо и го поддържа. Така той е взел вече решение, че ще бъде това неговия десерт. Аз съм направила в годините на неговото семейство и така. Но въпросът ти беше много интересен за възпитанието. Може ли да кажа? Само нещо да предложа, понеже виждам, че първо това темата е океан. Нали? Тук това е безкрайно. Така, отправям го като една потенциална такова. Ако видим, че има респонс, нали, от хората и че има интерес, защото това е... Ще го направим. Ние може да си можем това. Да. Това е, аз усещам, че ти пипаш едно, то отваря. То отваря много. Склонни ли сте, ако видим, че на хората им е интересно, да си кажем, че от време на време ще правиме по някакво съдържание. Просто когато имаме възможност и се натрупат така въпроси някакви. Защото аз гледам, че това е безкрайно. Много ние може да говорим... То е някаква малко, как да кажем, малко е просветителско това нещо, което вие правите. Ти, нали, в твоето нещо, ти с храненето. Този вкус трябва да бъде просветен, очистен, преформулиран и това трябва да стане common knowledge. Това трябва да стане, деца вика, както се учиш да пишеш и да четеш, да знаеш как да се храниш, да спиш, каква вода да пиеш, как да спортуваш. И това са... Да, ние сега говорим само за храненето, пък тя ако засегна не всички Вие сте малко апостоли на друг тип отношение към живота и това трябва да се говори и да е забавно, когато може, да има истории, когато може, за да стане... Теню, искам да ти разкажа за въпроса, по повод въпроса към Луиза преди малко, дали се възпитава вкуса. Аз смятам, че има нещо такова или по-скоро от себе си това, което съм разсъждавала, съм стигнала до този извод, че със сигурност изборите, храната, която си хапвал като по-малък, я търсиш в моментите, в които ти се преяжда. В смисъл, не знам как точно да го опиша, но може да си взел решение, че няма да ядеш захар. Но моментите на слабост винаги са към... Поне моите са били към вредна храна. Не да преям, да кажем, с броколи, нещо да се накажеш с нещо, с мекички. Какви са ви guilty pleasure-ите, нали? Примерно, да речем, голямото изкушение, ако трябва да е голямото изкушение, какво ще е? Много ще ви стане смешно. Аз много обичам тахани. Обичаш тахани? Ама това ще да е guilty pleasure. То тахан е ли хелт? Да, ама сега като изядеш 3 супени лъжици, тахан идва малко повече. Ти си първият човек, който има така скрито такова към тахан.
Това е хубаво, че познавам Тук такъв да човек. се обръщат рекламодатели. Рекламодатели. Но до 2 лъжици само ще иде. А при тебе какво е? Ако guilty pleasure, какво ще е? Ох, сега е хляб с квас. Че това пак. Това са някакви, не са ли нормални Ама на неща? братя хлебари, всичко е до дозата, аз мога да взема един това хляб. е до дозата. Ужас. Да, и аз мога да взема един хляб. Особено техния. Това е просто като, нали, перфектното прияждане за мен е с хляб с Когато квас. си изчистиш, защото и Веси толкова много е преживяно, започваш да си изчистваш вкусовете, започваш да имаш желание към по-хубава храна, естествено желание. Това не значи, че пак не можеш да прекаляваш с нея. Да. И с нея можеш да прекаляваш абсолютно. Но е интересно, наблюдава се, че започват така много ти се. Имам една приятелка, която даже напълня много, именно защото прекаляваше с Бадемов тахан. Тя просто обожаваше Бадемов. Значи Да, вече което е. говорим за втори човек, Тахан. който е... Тахана е нещо, да знаете. Абсолютно. Който е голям фен на тахана. Да, и това е с процес. Преди ако съм обожавала нутела, аз още обичам нутела. Само да ти кажа, че съм чувал от историци, че Ханко брат е имал брат, който се казал Таханко брат и оттам по българските земи, нали, излезло това, че да се яде тахан много. Но после той отишъл далече и там нещата се разминали. Но да продължим. Да, пак рекламодателите тук сме. За тахан обажите се на Луиза. Но ти се възпитават тези вкусови усещания и започваш да усещаш истинската храна, да ти е приятно да я ядеш, да се наслаждаваш на една хубава салата. Допреди това, ако си свикнал на Кентъки и Макдоналдс. Това е много интересно. Аз в годините на всички тези диети, аз не съм опитвала Макдоналдс. Не съм опитвала KFC. Ами направи го. Ами нямам. Да. Другото, най-голямото интересно нещо е, че аз не съм купувала торта за себе си през годините. Не съм опитвала стандартните десерти в Съдкарт. Съвсем сериозно го казвам. Не си яла някаква гадна торта от Съдкарните? Яла съм, но говорим за това и споделих и на нея в един разговор, че аз направих торта гараж без да съм опитвала торта гараж. Твоята представа за торта гараж? Моята представа за торта гараж. Супер. На толкова, защото все пак това са били 12 активни години на диети. Торта, къде е торта? Абсурд. И реално аз започнах да правя торти. Аз не съм хапала торти. Това е много интересен феномен. Аз се храня да доставям удоволствие на хората през храната. Много интересно. Има един библейски стих, който казва: преминавайки през долината на плача, те обръщат на място на извори и есенния дъжд ги изпълва с благоволение. Ти си типичният пример, не, който мина през долината на плача. Тегава му е. Той 12 години не е ял раче. Фитнес, не знам си какво. И най-накрая това ражда, нали, място на извори. Нали? Сега някой, ако иска то с жлъчката, ако иска да си хапне сладичка, отива, поръчва си 100 торти от Роли. И всичко е в фризера и следобед колко часа? 4:15. Да, между 4 и 6 часа. А защо следобед? Защото ако почнеш от сутринта с нещо сладко, то просто ти тига кръвната захар. И то много. Което кръвната захар после рязко спада, ти изпитваш чувство на умора. И постоянно трябва да... Постоянен глад. Искаш пак да ядеш. Да заредиш. И тъй като пък ако не си достатъчно добре се организирал да имаш хубава храна подготвена, пак прибягваш към същото нещо и това се превръща на влакче на ужасите през целия ден. След това ти хрумва, че в 5 часа вечерта след обяд е много адекватно да пиеш и кафе. Защото ти нямаш енергия, ти не можеш да продължиш. Ти си долу пак. Да, заспиваш. Те са ни големи пикове, реално, които те свалят в енергията. Да. На умственото ти състояние изключително много бива повлияно. Ти нямаш хубава концентрация, към 2 часа супер много ти се доспива, едва ми издържаш, може да си заспиш на бюрото. И това са индикации, че нещо не е както трябва. Не спиш добре, кофеина не го приемаш когато трябва, започнал си с нещо небалансирано сутринта и целият ти ден бива... Ще ти кажа какво прочетах аз, като отидах да годувам за първи път в центъра на доктор Емилова. Там ти дават едни такива неща, те информират какво ще следва се едно с тебе. И едно от нещата, които до ден днешен го помня това, пишеше: човешкото тяло употребява 2/3 от енергията си, за да храносмила. Или което като го чуеш така и това е фрапантно. И те ти казват в момента, в който освободиш тялото за 20 дни от това дъвчене титанично, нали, с 2/3 от енергията,
то почва, то си казва, аз имам 2/3 свободна енергия, вие какво да правя. И почва да се лекува, Това ще се почва възстановява. да ти идват Регенерират клетките. яки идеи, защото Умът ти е невероятен. Умът ти е бистър, Да. так. Клетката ти няма как да се изчисти, ако ти не дадеш възможност да се изчисти. Постоянно, ако приемаш нещо, и то не е хубаво нещо, тя се затлачва. Единственият начин е да оставиш организма да се възстанови, а организма той постоянно се самовъзстановява. Ти не се раждаш просто, както казано, роботче и ти си се родил с този набор от клетки, да, те малко са се увеличили по порасли, ама всичко си... Не, те постоянно отмират, нови се създават, отмират, нови се създават. Тялото ти има постоянна възможност за регенерация и за поддържане на младост и здраве. Вече от теб зависи ти дали ще му дадеш тази възможност и дали ще работиш синхрон с него или против него. А ние какво правим? Ние се движим винаги против него. Някой път съм си мислил, нали, пак по християнска линия съм си мислил за това, как да кажа, нали, защото на човек му се струва, че може да избяга от последици, от външните последици, нали, на нещо. Правиш нещо, кой ще ме види, кой ще ме види, Телата ни така са направени, че те са скрит извор или на огромни благословения, или на огромна проклетия. Нали, фаща само някаква бактерия излиза извън баланс, просто някаква тъпотия, такава малка, гадна, и почва. След един месец ти вече си без коса, без кожа, без не знам, защото тази бактерия излязла от такова. И това е просто нашето самонаказание, че ти всъщност си изкривил живота. И то просто ходи с тебе. Хормоните блокирали, излезли, избичили, айде, недебелял, не знам си какво направил. Стреса, това. Нашето наказание си ходи с нас. Абсолютно. И то идва да ни подсеща, че време е за промяна. Просто, защото не може, от другите ще избягаш, от закона, от от собственото си тяло и от всичко това, което вътре в него е толкова фин баланс, няма да избягаш. Да, и ние се стремим да сме перфектни на работа, вкъщи да ни е перфектно, чисто и всичко да е перфектно. А какво се случва тук, никой не го интересува. Но замислете се, аз съм мислила върху този въпрос. Много от мои приятели, защото ето на мен ми е тема и хоби ми е храненето, да кажем. А ти имаш, след диетата имаш и друго хоби. И хранене. Да, извиня. Да, изобщо темата хранене. Аз знам какво е калория, знам какво е протеин, знам какво са мазнини. Така горе-долу имам представа, нали, за как работи тялото, кога, в какви моменти. Нали, наясно съм, задълбала съм в тази тема. Но има много хора и сега, ако излезем тримата и зададем въпроса на просто някои минувачи, питаме какво е бълтъчини, откъде идват захарите. Хората не знаят нищо за една толкова важна тема за тях храненето. Те не знаят как да си създават гориво. Точно така. Те не знаят какво правилно гориво. Те знаят какво да служат на колите си, но не знаят какво да служат за себе си. Те правят компромис с храната за сметка на това децата да имат по-хубави дрехи или да имаме по-хубави снимки. Ти ще избереш, да кажем, перфектна торта, огромна, за да можеш да се снимаш с нея, а не... На мен ми се е случило, нали, хора си взимат едно парченце да дадат на детето си, а пък за гостите и това е огромна торта, с която да се снимат, нали, което аз не го правиш. Постоянно компромиси с това, което е добре за теб, за да поддържаш някакъв външен стандарт за пред хората, което на мен ми се преобърна много представата и наистина за мен трябва да се поговори много повече за хранително да се образоваме. Да знаеш какво слагаш. И не да слагаме етикети, това е лоша добра торта, да кажем, или това е лоша добра храна. А да знаеш какво ще ти донесе и ти да избереш дали да я вземеш или не. Чакай, че повдигаш добра тема. Луиза, примерно при тебе, защото тебе това ти е сега професията. Под каква форма ти излъчваш своето послание? Защото ти реално си, точно къде казахме, апостол на различното отношение към храната, към живеенето и към така нататък. Под каква форма ти излъчваш твоето послание? Имаш ли си някакви, някакви семинари, които правиш регулярно, или нещо онлайн, или просто всичко е лично? Търсите човека и то става лично. Сега всичко е лично. Това е в процес на развитие, защото и за мен това е едно хоби, което ще се опитвам да доразвивам все още. Това значи, че ти имаш друга професия, която си ти е... Да, абсолютно имам друга професия. Ти с какво занимаваш? С клинични проучвания. Тоест ти си учен. Занимавах се с научна дейност 3 години в Германия и сега тук съм в сферата на клиничните проучвания. Това е нещо, което така си последвах отново вътрешния глас и интуицията, защото
знаех, че искам да правя нещо подобно. Не знаех формата, въобще не знаех какво, но да, прескочих тази бариера, излезнах от зоната си на комфорт и го последвах, да ще развивам и в тази насока, но посланието ми винаги е било да започнем да се познаваме повече, да опознаем как функционира тялото, защо изпитвам, защото много хора си казват, аз нямам воля и търсят вината в себе си, то не е до воля. Това е нормално, когато си гладувал, в един момент волята ти за гладуване вече да не работи. И там започва много самонаказване, ама сега този период от месеца толкова много сладко ядох. Да, нормално е в определени периоди една жена да яде повече сладко. То е най-нормалното нещо. Един мъж. Да. Но трябва и да се прави разлика между нас. Това е много важно. Да. Явно защото, различен начин функционира. Абсолютно, защото на един мъж хормона, който е цикличен, е за 24 часа тестостерон. Нали? Това обуславя мъжката природа. Докато при жената има 3 хормона, които качват се и спадат през целия месец. Това отразява ли се задължително винаги на храненето? Отразява ти се на храненето, отразява ти се на способността да мислиш трезво, да си продуктивен. В някои периоди от месеца жената е много по-подредена в мислите си, в действията си, в продуктивността си на много по-високо ниво. В други части от месеца това много спада. И там жената си казва, вече започва да се обвинява. Аз тук сега преуморих се, дай още да бутам, трябва да успея. Не, това са периоди, в които трябва да си кажеш... Естествен даун, който трябва естествено да отидеш на това място. Ние вървим срещу природата си. Иначе. И какво се получава? Дебалансират се половите хормони на жената, защото особено прогестерона, той много се влияе от стреса. И ако ти е прекалено висок стрес и ако не живееш според тези нормални ритми, недобри неща могат да се случат. Много тук е важно да споменем и за фастинга, защото и през това съм минала. Правих така доста големи периоди на гладуване. Не пръдна никой тук, просто си отварям собичката. За фастинга, да поговорим за фастинга. Че също там не трябва да сме много неблагоразумни, да внимаваме абсолютно. Кога и в какви етапи на месеца и спрямо месечния ни цикъл. Нали? Така, правилно. Що за да не го разбазикаш? Да, защото има определени моменти, в които можеш да фастваш повече часове, други, в които трябва да се окрутиш и да си дадеш повече почивка на тялото. Не можеш да се пресираш през целия месец. Но това пак са неща, които първо, че ги усетих по себе си. Второ, пак не може някой просто да чуеш, да кажем, Веселка е фаствала, изглежда така и сега започвам аз. Ето сега, защото аз така направих. Видях някой, който изглежда добре и е фаствал. Изтеглих си приложение и започнах. 24 часа, 30 няколко, 16, постоянно. Няма тук да се съобразяваш кога и как. А ти нямаш естествената ти воля всеки ден не е една и съща. Един ден ми е много лесно, другия ден направо се чувствам зле и това е мъка за мен. И всъщност след това вече като задълбах във въпроса и чух малко повече за фастинга, разбрах, че е много важно да се съобразява. Пак всичко е индивидуално. Това е така и аз с моите десерти, през това са почти 10 години, винаги съм се страхувала да кажа здравословна торта. Защото и съм избягвала от това. Винаги съм казвала... Здравословна за някой торта. Така ли? Между другото, наистина съм използвала здравословна. Това ни беше още оговорката и се спава в какво казва сурови? Сурова десерт. Натурални, няма добавени захари, но има захари. В смисъл, тя не е реално без захар. Вътре има захари, по друга форма. И пак, ако ти ядеш всеки ден по една торта, не мога да ти обещая, че ще си здрав. Знаеш какво четах днеска, бе, хора, направо. Викам дай нещо на тема диети да влезе, нали, да имам нещо така за разговор и аз. Някакъв човек, който е бил примерно 200 кила и решава, че ще се подложи на следната диета. Subway диетата. На обяд яде сандвич Subway с пуешко, без майонеза и без сирене. Само пуешко с хляб явно и не знам, мой някакъв зеленчук. Отваря си едно малко пакетче чипс и пие диетична кола. Вечерта яде вегетарианския Subway. И това го прави цяла година. И пише, че отслабнал с
28 ли с 30 кг, не знам, много беше отслабнал. И си викам, виж, помни какво нещо сега, нали? Някой път го има, може би, и това, че просто самата рутина може би се адаптира. Тя ти каза, това вечер винаги ще ми яде сандвич с зеленчуци. Със сигурност се адаптира. И може би казвам и окей, аз знам как да преработя сандвич. То е много пълно от нас и това, което ние искаме да му докараме реално, за да може да е правилна за мен една диета. Не знам, ако броим калории, ако говорим в калории. Казахме, че това не трябва да се прави никога. Да, аз казвам ако. Това е, че изтрите всичко до момента, тя каза ако. Не. Имам предвид, че не може всеки ден да ядем краставици, да очакваме, самият ти го каза. Правил си подолечение по един и същи начин за определено време, но резултатите, които си постигнал... Не съм го правил с Subway. Да, може с Subway да е различно. Може би ако Subway искат да помогнат на този подкаст, разбира се. И някой блокара така за Луиза. Да. И нещо при тебе нямаш ли нужда от нещо? Сега не. Добре. Зала за семинарите. Да. Дай кажи за семинарите. Защото казахме, че какво ще стане с Роули? Какво ще стане с Роули? Значи сега със сигурност знам, че ви трябва почивка. Да мога да си обърна повече внимание на мен и на семейство и да измисля сега следващата стъпка, така да дала съм си малко време. Но... Знам, че експериментираш с нови формули, модели. Да, пробвам си, искам да надградя малко. Тоест то не е затворило така тотално Роули да го няма? Не мога без него. В експериментален мод. Детенце си ми е сега преминава период на растежа, етап на растежа. Търсите университета. Да, търси университета. Къде да запишеме мама в чужбина или в България? Мама, на къде български да се запишем или да отидеш в Холандия? Да, сега го търсим това нещо и вдъхнових се да направя малко кулинарни работилници, защото на мен хората ми липсват. Част от проекта Ти си много социална, да. Да, това със сигурност обожавам хората и контакта с тях и когато виждам, че това им е нужно и интересно, пак без някакъв натиск. А ти сега в Рилския манастир ли по принцип си живееш? В изолация или не? Няма да кажа къде ще. Фаревския, да. Няма да кажа. Някой метох. Така. Да. И така ще започнал съм да обясни ли го като на по-прост човек така. Работилница, как ще изглежда това нещо? Така. Като другите фирми, дето има онлайн една страница и си записам да се уча как да готвя. Не знам как ще изглежда. За сега съм още на етап развитие, но искам да го предложа като услуга дори в фирми, които предлагат някакви по-интересни преживявания за своите... Фирми с по-дебели хора или с всякакви? С всякакви хора. Значи, с всякакви хора. Вече, ако има интерес от клиентите, могат да си направи собствен... да не има зала и да направя работилничка, защото е много... Искам да покажа на хората какво удоволствие да усетиш храната с ръцете си. Това е като месенето на хляб. Виж как естествено отиваме на това, дето си казахме, нали, тая пропагандаторската функция, всъщност то винаги минава през някакво учителстване, нали, преподаване на нещо, да стане не просто елай си го вземи, научи го как се прави. Не, елай си го вземи, няма да... Това е просто даваш нещо, той се взима и отива в шкафа. Научи се, че може и ти да го правиш. Да, научи се, влюби се в това, защото аз така се влюбих. Аз реално след едно годолечение, както ти каза, също направих се всички глупости, които си сътворих. Нулирах системата с едно годолечение и толкова много се влюбих в този тип десерти, защото това беше единственото нещо сладичко, което можеше да беше включено в моя режим, така да кажа. Аз ще помоля кмета на Лозенец да сложи там пред сладкарничката една плоча. Тук бяха вкусните торти и роли, за сега само в работилничка. Да. И там ще ходим да плачем. Да, и на работилниците разказвам колко, защото аз знаеш колко работи съм щупила и какво съм свършила, за да мога да достигна това ниво. Значи ти воюваш с роботите още преди да стане модерно. Да, направо голяма борба там. Но пък те са ми помощници, без роботи не става. Нали? План без дата не е план. Горе-долу, кога ги очакваш тия работилнички? След 5 години, след 10 години, след 5 месеца? Заснех видео, с което ще предоставя услугата и остава, предполагам, че до месец вече ще имам готова оферта, която мога да покажа. А то е напоплило. Да, идва. Чакай, ако сте фирма с слаби, не слаби, средни хора, с ядящи десерт сутрин, на обед, след обед, вечер късно през нощта. Работилницата на Веси отваря врати. Тя ще обучи вашите хора как да не минават през 12 годишен период на долината на мрачната сянка. Много бързо ще научат да пасират авокадо, кашу,
Лешници, тахан. Тахан, Луиза може да дойде като експерт по тахана, да каже, така се отваря тахан, така се гребе. И аз ще дойда също и може да опитам някоя торта, деца вика. Така. Значи, нали, правилно казах. Правилно. Къде да те намерят тези фирми или хора, които биха се записали на такова нещо? Аз съм си активна в страничките на Рилскиманастир.bg. Там ли? Активни са страниците ми в Фейсбук и в Инстаграм. Какви са страници? На Роули. Не кажи ги де. Да, Роули, намерете Роули. Роули.bg. Роули.bg. Рилскиманастир.bg. И там обещавам, ще изпратя. Монасите знаят защо. Ще те изненадам аз тази Рилски манастир. Браво. Ти веднъж ме изненада, деци мислех, че си им подарила куче или какво беше. Помниш ли ти? Да го разкажем. Разкажи го, смешно. Така, значи аз много обичам Теню и неговото семейство и просто съм част покрай техните празници. Аз се бутам там. За мой рожден ден беше, нали? За твой рожден ден беше, така. И решавам сега, обожавам да правя изненади. Просто емоцията, която да създавам, да ми хрумне нещо в главата и после да се реализира. Ама всъщност аз съм ти правила 2 изненади. Чакай, за първата. Та беше фрапантна. Звъни ми някой непознат номер. И сега, приготвям много готина торта, обаче си викам сега, просто отиват, носят му много тривиално и решавам да я сложа в един огромен кашон. Много по-голям от... Мен изглежда като някакъв домашен любимец. И отпред пише, крещи, чупливо е. Папагал, или е някаква котка. Или така, аз не обичам такива работи вкъщи да имам. Аз съм и по-гнослив за някакви работи. Дай, само си представям как тази котка пикае напред-назад, фърля костни лиги, или ако е някакво куче. Пише ги, ще те изяде, внимавай. Папагал, викам, това ще пусне някакви тук насекоми, паразити, ще има ужас. И такъв... така, подхожда и викам ужас. А то вече като един път като ти го подарят, ти не мога просто да го рижеш. Трябва да измислиш какво да го правиш. Тоест някой да има да живее с тебе. Викам край, това е нещо морско свинчелие. Какво е? И дигаме гледам долу торта. И олекна ти. Мога да я изяда. Докато хамстър по-трудно се изяжда. Да. Ама това беше голяма. Аз тук дигнах много летвата и после те гоних по улиците. Нещо хубаво беше. Само това го помня най-ярко беше, защото беше много емоция имаше. Да, много. Добре, дайте сега, защото този разговор е безкрайен. Но да кажем, нали си казахме, че ще кажем някакъв наш добър пример за някой, който или много ни е вдъхновил с начина си на разумно, мъдро отношение към не само храненето, ами изобщо живеенето. Така да разкажем с няколко думи за нещо такова, което ви идва веднага на ум. Може да е някакъв клиент, може да е някакъв човек, който нямате професионално отношение с него. Още че аз като съм крайна и имам за определени моменти определен човек. Кой ти е сега най-скорошния краен пример? Даже нямам. Нямаш? Сега по-скоро се... Ти се нормализираш? Да, по-скоро съм в етап на нормализиране. Нямаш идоли вече. Да, не искам да имам, защото... А вдъхновение имаш ли? Защото, нали, то е различно, не говорим за идоли, за вдъхновение. Вдъхновението е, нали, ти показва, че е възможно, без да трябва да е копи-пейст всичко. Ами аз ще го завъртя, че няма да кажа конкретен човек, но малко ще го завъртя спрямо социалните мрежи, че от всеки си взимам по-малко. Нещо, което ми харесва. т.е. това е като храненето. Си хапваме си от всичко по-малко. Точно така, балансирам нещата. Един виждам, че спи добре, друг така. Ма то е... Нямам. Защото... Хубаво това е. Щом си имала крайни, сега може би... Да, може би сега се опитвам да превключа да нямам. Ето, може да си Луиза, виж. Да, то е реално. Да, то всъщност може да... Колко е блага, peaceful, такова, кой ти Луиза? Ами мога да спомена наистина за нещо. Последно от нея съм се вдъхновила да я последвам, да прочита какво е направил. Добре, нали, защото всеки, който вдъхновява другите, и той се вдъхновява от нещо. При тебе какво? Ти от какво се вдъхновяваш? От кой се вдъхновяваш? Имаш ли си такъв рол модел по някакъв начин, който те кефат? Какво правят? Ами, пак не един човек. Аз постоянно, когато съм била в тези тежки моменти и не съм знаела кой е правилният път, постоянно съм търсила и съм пробвала и съм опитвала и някой ме вдъхнови, както казва Веси, за едно, друг за друго и съм си взела това, което после съм изпробвала върху себе си, че да, това е добро за мен и сега се вдъхновявам от някои момичета, с които работя, защото... Кажи ми малко, да. Да, ами особено с много от тях винаги моят първи въпрос е кога си лягаш и кога ставаш и когато започнат да се наспиват и да имат енергия
И ако преди това спорта сутринта им се струва като най-немислимото нещо, което те ще направят в живота си, няма начин, те започват да имат желание да го правят, да се движат, да им е приятно да се движат, да се наслаждават на храната си, да не са в постоянен стрес, какво да ям сега, кога да го ям, как да го ям, каква комбинация. Спират да го мислят толкова. И започват да живеят по-свободено. И това си говорим често, че това е една база, хранене, сън, физическа активност, която ти, когато си я изградиш, после ще започнеш да се наслаждаваш на същността на този живот, защото не може това да ни е фокус. Това е основата, която ни позволява просто ние да съществуваме физически. След това идва хубавото, да обърнем внимание на истинските неща, на взаимоотношенията си, на духовното развитие, на красотата на този живот. Защото иначе ти, ако си постоянен стрес, какво имам сега в чинията, и целият ти живот минава в това. Ти не можеш да си живееш живота. Да, но дойде ми, веднага ми дойде. Да, кажи, аз ще кажа, на мен ми дойде. Всички ми дойде. Но не в този смисъл, нали, който трябва да... Така, веднага. При тях да дойде. А сега, като те слушах, беше много приятно и се сетих кой ме вдъхновява страшно много. Това е моят съпруг Пепи. Значи, той е един пример как човек до такава степен познава тялото си, че той знае какво кога да хапне, обяснява ми в такива детайли как се чувства. В такива детайли знае самите му движения как да направи. Много, има невероятна връзка с тялото си. Това нещо толкова много ме вдъхновява. Той и съм много благодарна, че ме успокоява в тези последните години, защото той ми е казал, добре, виж сега, разбирам те какво, нали, той знае за моите тързания, разбирам те, че си в такъв момент, но разбери, сега не се наспиваш добре, преработваш, имаш 2 деца, нямаш енергията и възможността ти да постигнеш това, което искаш. Вървиш срещу себе си. Успокой се. Той винаги ми е давал мир и ми е давал реална оценка на ситуацията, да кажем. Успокоява ме, никога не ме е притискал или коментирал това така, че да ме притесни, което е много важно, за да имаш такъв подкрепящ се партньор. Защото съм имала разговори с момичета, които са в моето положение, но пък с много критичен партньор, което е още по-силно напрежение. Нали. Айде, няма да отслабнеш. Да, наистина такива неща, което това ти, ако го слушаш всеки ден и си такъв проблем, си загубен, защото ти не си емоционално стабилен да си родител, да вършиш нещо в обществото, така че той ми е много голям дар, но наистина неговата връзка с тялото просто ме е впечатлителна. И даже... той така се е родил? Или... той, може би наистина от малък, той знае, че ако хапне определена храна, как след това му се появява, да кажем, пъпка. Много интересно. В смисъл, как сега... Ще върнем на моя синдром за пъпката. То нали, може така да прозвучи някакво абсурдно. Обясняваме в детайли неща, какво му се случат, как усеща болката, кога ще премине, какво му... Той много е спортувал и много се движи в годините. Това със сигурност ти прави голяма връзка с себе си. Той знае, нали така, ти като се усъвършенстваш в този баланс, може съответно след това да го действаш и в живота. Така че той ми е със сигурност пример. Пепи, пример. Браво. Значи, ако искате консултации с Пепи, търсите Роли.bg или rilskimanastir.bg и пишете, аз съм за контакт с Пепи. Добре, много неща си как, аз само да си споделя това, което на мене ми дойде. Да, какво ти дойде? Преплюх си. Това, което ми дойде на мене, нали си говорим за хранене, за фастинг, за постене и за такова и нали, в крайна сметка постенето е духовна дисциплина. Нали? Така. Идеята е да отслабиш малко силата на плътското, за да може духа в тебе да се надигне и да ти каже важните решения, какви да са ти. Нали? И много е интересно, това може би не е common knowledge, не е масово. Знам, че сега много хора правят великденски пост или просто си правят фастинга. Не знам дали знаете, че има един от големите така мъдри мъже на евреите, който се води един от големите им пророци, Исаия. В неговата книга, нали, на Исаия, пише го черно на бяло, нали, не си го измисля, да се провери, той говори какво е истинския пост. Нали, всички дето постят, това мога да го преведем какво истинското
диетуване, истинската диета. И той казва, истинския пост е да превържеш сърцесъкрушения, да разбиеш несправедливите окови, т.е. то е нещо много по-социално. Той ти казва едно, искаш да постиш ли? Искаш да си на диета ли? Искаш да направиш нещо добре за тялото си ли? Ами, направи нещо социално добро. Помисли къде около тебе има в живота някаква несправедливост, която ти мога да отидеш и или да я намалиш, или тотално да я счупиш. Къде има угнетен, потиснат човек, на който ти можеш нещо да му помогнеш. Това е истинския пост. Той не говори нищо за калории, за неядене, храни. За сега не ядеме месо, сега не ядеме риба, сега не ядеме... Няма такова нещо. Ти казва, обърни се наоколо в средата ти, виж къде има неправда или зло, което е в твоя контрол да намалиш или да махнеш и го направи. И на това нещо му казват, нали, учените глави, бях попаднал на една книга, това му викат Helper's High. Най-големият наркотик, който мога да си дадеш на тялото, е въпросното помагане на непознати хора. Казва, че буквално тялото избива хормоните, все едно си взел някакъв много силен такъв стимулант. Само че е здравословен. И когато тялото влезе в режим на Helper's High, все едно надрусан от правене на добрини наоколо, стават изцеления, стават някакви... Просто тялото ти благотворно, живота ти благотворно дръпва много нагоре. И всъщност смятам, че може би това, дето си говорим, нали, че то никога не е просто за храненето. Ами е за свръхзадачата на нашето живеене. Нали? До каква степен ще живееме живота си просто не ядейки това и не ядейки онова, ще влезе ли в тия дънки, няма ли да влезе в тия дънки, той живота минал, враче. И до каква степен този живот ще има добавъчна стойност, такава, някой да каже, аз така се вдъхновявам от Пепи, от Луиза, от Веси, от Теню, защото тия хора пуснеш ги на едно място и той гледа да оправи там средата около него, да щупи неправдата, да помогне на съсипания. И може би това е някаква формула. Повече хора, гладуващи по този начин, правещи фаст по този начин, може би променят обществото. И аз ви пожелавам всеки, каквото си е намислил, нали, там работилницата, извън Рилския манастир, ти там дали ще е само лични консултации, дали ще правиш неща, имаш много, много хубав вайб, такъв просто наистина човек се отпуска и се наслаждава на присъствието ти. Нали, смятам, че това е нещо, което усещат твоите клиенти и смятам, че това може да го направиш и в други форми и пак поканата ми е, когато усетим, ако усетим, че това е полезно било и хората напишат, направете още един епизод, вземем да направим още един епизод. И вече да помислим, нали, да дадем някакви още по-конкретни, практични те могат и да ни помогнат, да ни кажат за какво искат да си поговорим. Може да ни задават въпроси. Който много бяхте приятни. Да. Благодарим. Да. Само съжалявам, че не пусна от твоя смях, който така изрекламира. Аз викам моя смях, толкова екстраординарен и няма и само някакви нормални смехове. Ти ли е удобно? Следващия път ти го пазиш. Това ще е за тизър. Ако искате да чуете екстраординарния смях на Веси от Роли и от Рилския манастир, гледайте следващия път. Ще има пряко включено от Рилския манастир. 2 часа само хилеш Веси, само камерата на нея и ние седим и ядеме така на страни. Искаш така да го направим. Айде, това е. Разбрахме се. Супер бяхте. Да ви стисна ръцете. Обичам ви, прекрасни сте. Просто вярвам в нещата, които правите. Благодарим. Чао, това беше от този епизод. Натиснете там тия камбанки, защото този канал се стреми към монетизация в някакъв момент. Дайте там да дадеме, нали? И така, следващия епизод, надявам се пак да е интересен. До тогава ще сте слаби с поне 200 грама. Чао!